Калоян Илиев е на 31 години. Завършил е висшето си образование в Бургаски свободен университет. Ръководител на застрахователен офис в Ихтиман. Семеен. Горд съм, че съм роден и се развивам в град Ихтиман. Калоян Илиев е познат като честен, отзивчив и упорит човек. Занимава се с политика от 5 години. Има готова програма за развитието на Ихтиман. ГЕРБ е единствената партия, която може да завърши реформите в България. С помощта на държавата ще работя за газифицирането на Ихтиман. Ще направя всичко възможно за подобряване на инфраструктурата в общината. Ще насоча усилията си към намаляване на безработицата с помощта на повече инвеститори. Ихтиман заслужава по-добро бъдеще. Нека го градим заедно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.